И какво става хора? В нещо виша. Влизаме в Reload и се самоубиваме. И така ще може да спектейтваме хората. И преждевременно ще видим кой е спечелил и кой ще коментираме как играят хората и така нататък. Правя го на Reload, защото на Battle са ботове. На Reload са много по-добре. И интересно. Като тъпто на Reload е, че като съм убиш имаш два ребулта. Аз сега ще отида да се метна от Paradise Palms и после ще намеря от някъде, където има хора или от някоя висока сграда ще потърся или някаква планина, де да скоча и да се самоубия. И така. Така, влизаме в играта и да започваме. Вие междувременно не забравяйте да се абонирате, да лайквате, да коментирате. Знаете си работата, включите камбанката като пускам ново видео. Пускам видео в понеделник, сряда и петък, всеки ден от 6 часа. И понякога даскал домашни и така нататък. Понякога закъснявам и пускам в 7. Не е нарочно. Не ми се сърдете. И така. Тук сега ще постреляме малко, че цяла игра никой няма да стреляме. И ще е малко скучно. Оп, малък лак. Между другото, да ви кажа, аз сложих в първото видео ви казах, че някъде края на януари ще вземам нов компютър. Той ще бъде с Nvidia 3090. Не помня колко гигабайта. Параме в Paradise Palms на това хотелче. Къде беше? Това е. Не знам. Там на високата сграда. AMD седмица 7700. 2 терабайта NVMe. 32 гигабайта RAM. И така. За охлаждане кутия, такива работи не знам. Който ще купя втори монитор, с който ще играя, с който ще ме главен, а пак сегашния, с него ще гледам OBS и така нататък. Тук всичко е релот, аз точно когато всичко е с Rare често реших да го направя това. Втория монитор ще е 1440p с 240 Hz. Той ми е 1920 на 1080 с 180 Hz. Малко за втори монитор е много, но да. Тя ме спектейтваме. То няма хубави работи. Якото на това е, че всички ще имат златни помпи и оръжия и такива работи, ще става готино. Искам някой да видя деца би. Тук чухме нещо. Добре, тук. Пиче играе с двама мута. Дори до около него има хора. Да им сега ръшкат го. 91. Найс. Остави се зеления мамут, каква е логиката да играеш с мамут? С два мамута. С мамута си е много по-хубаво оръжие. Ама с два... Че за момент помислих, че остави лавия и ще вземи зеления. Пила с чък-чък. Обаче го оставяме. Да, той е паднал в края на мапа. Тук имахме батъл. Това за какво са хилва? Той беше почти на макс. Каква е логиката? Това зеленото, някакъв мед, пак се казва мед мисма по някакъв по-различен начин, то лети скипваме го. Искам някакъв деца би. Може би ще имаме главно, окей, имаме хубав лут, а не хубав скин. Няма материали, вижда лама, което е много добре. Брат, може да я щупиш. До сега ще да се щупил, да лутнеш и да отидеш другаде. Пича решава да играе с граплер, импулски и шампанско, което е странно. Аз не бих играл така, ама всеки си има различен начин на игра. Явно на него така му е удобно. Брат, имаш
в Скари Златен спас, няма смисъл да отваряш честове. 100 лут може да стигне доста напред. Само че всички хора ще са с къв лут. Оп, не в този fall damage. Не мога видя на колко му е шампанското, защото заради долу менюто. Брат, там имаше човек. Ай стига, бе. Добре, скипваме го това. Това даже няма и да го коментирам. Да, тук имаме бой. Ето то бати боя, той так му свърши. Да се надяваме, че има някакви други хора. Какво остави? Не може... Май SMG ли? Не знам какво остави. О, то не трябваше да се качва на лънчпада. Или пак трябваше, защото трябваше има много зле, но... Много ме проси има. Бати смотани. Батейм. Както се казва на по-модерен. Оп, човек има до него. Той както винаги ще се качи на хайграунда. Джой го сплитва. О, не, този екзотик хънтинг райфъл. Бяга, а не качва се нагоре. Не. Това беше най-малното нещо, което може да направиш. Убива го, той нямаше нищо. Хилни са, моля те. Брат! Идиот ли си? Там някак се бият в зоната, не знам дали ще ги ръшне. Дано. Той е дет. Може и да не е дет, не знам. Той обаче някъде отиде. Той е до него. Моля! Това как се озова там, бе? Странна работа. Златен скара много по-добър от този шиман златен Oxyr райфъл. Това е тъпто оръжие на света. Брат, това... То адекватен ли е? То пич ма отворил Enchanted Chest или там как се казваш. Една играх с това екзотика Салта Рефъл. Това е много добро, единственото му кофти нещо е, че има много малко патрони, ама това на всеки патрон мята бомби. Аз се отигра с 12 кила на релоуд, убих 7 човека само с това. Беше много женско, ама... Какво да правя? Чака да снайперира някой. Какво правиш, бе, човек? Защото тряскаш в... Тук има човек над него. Жалко, че не мога да им виждам виждал саунд ефектите. На Spectate мод явно не мога. Ще да се боксне. Това шампанско не знам, защо не го пие. Брат, пича вече не е при тебе. Не се присняй. Брат, можеш просто да изпиш шампанско да ръшнеш някой.
Добре, откъде ги намерят тия екзотик оръжия и митик оръжия, бе, човек? Остави миницата и вземи чъга. Ма той па може да е на малко. Какво е това оръжие? Това ми е познато оръжие, ма не го знам. Не съм го използвал. Тука... А, това е. Това е това. А, не, това. Реших, че е суперхерото, който спектейтвахме. Това ми пич между другото има добър им. Има 6 кила. Готино. Добре, бе, защо всички кемпят? Добре. О. Толкова се опитва да направи. Ага. Айде, то ще кемпи. Какво ви става? А, добре, няма да кемпи, добре. Прецаквате ми видеото само така, като кемпите, нещастници. Батяк, я глайдер, аз към такъв. Не, вече не мога с вас. Бацик му сня глайдер. Аз мога легна си спа. Е така ще си опъна стола назаде. Оп. И да видим тия щито както ми топли. Е, тук сядам, опъвам се и само въгледам. И соля, защото си го да служавате. Що само кемпите, бе? Понякога и аз кемпям, аз кемпя като съм с син на рейнджер с един патрон, като съм на едно кръв и да. Ама да кемпите на макс с такива хубави оръжия, това е много женско вече. Някой се опита да го снайпне. Решава да си отиде в зона умно. Това дали снайпера дали няма да е суперхерото, който спектейтвахме, ма аз така като гледам той ще е боци, може да е умрял. Добре, пада му на главата, най-накрая ръшка някой. Местна си помпата по най-трагичния начин. Добре, тук вече стане интересно. Сега ще спектейтвам топа след минута-две. Мога го сменя. Хилна са, което е хубаво. Ясно, това е било топича снайпера. Има 6 човека. Той има само 3 кила.
О, това е пича с екзотик оръжието. Да. Какво правиха тя, бе? Тя се гледаха 5 минути. Да, това е топич, който спектейтвахме. Искам да разбера какво прави мамута. Защото екзотик мамута си няма на идея какво прави. Оп. Че няма да ще се тръгне. Суперхирото не е на много. На 117. Това беше много тъпо да го направи. Майко... Викам си, че ще умре от Волдемич. Не, той нямаше да умре, защото не беше чак толкова нависоко, ама ще се набия бая демич. Не. Защо снайпер? Имаш SMG, имаш помпа. Точно снайпера, не? Как мисля така помпа? Добре, уинна. Да, видим малко какво може. Мисля с типа вейта. Той аз съм от типа, така че... Добре. Топич уинна. Такюталазон. Нямам си на идея. Почти всички хемпеха в тази игра. Имаш двама-трима не бяха АФК. Малко съм разочарован. Нямаше екшън. Но, да. Това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Лайк, subscribe. И в срядата, вие това видео ще го гледате понеделник, в който го... Не, това видео ще го гледате в сряда. Демек в срядата идвате и гледате това видео и после в петък в 6 часа. Лайк, subscribe. Аз бях Калпито и до нови срещи.